Тези дубайски шоколади. Обещахме освен лайфа да направим и специално клип. Да срежеме и да видите. Почвам. Дубайски шоколад 130 грама на цена 25 лева. Ето го как изглежда. Изваждам го. Срязвам. Ето го като пълнеш. Балансиран вкус. На мен това ми е любимия. 65 грама. Оп, извинете. Тук сме на 7,60 цена. Ето го като пълнеш. Тук е по-течен. Сега ще остава шедьовъра 200 грамовия с най-многото пълнеж за накрая. Имайте в предвид, пак казвам, Фикс е оригинала. Той се прави в Дубай и оттам идва името дубайски шоколад. Дубайски шоколад е млечен шоколад с шампаста кикадеев. 130 грамов, 16,90 на друга фирма. Тези всички шоколади, които ви ги показвам в момента, това е българско производство, не е дубайско производство. Но им казват дубайски шоколад, защото така гръмна. 200 грамов с много пълнеж, хора. Който търси многото пълнеж, това е шоколада. Който търси по-балансиран вкус, аз лично препоръчвам това. Ето, отварям 200 грамовия. Смятайте колко много пълнеж има, щом направо се е разтекал. Така. Ето. Мисля, че се вижда. Ето и както правят по клиповете, нали така правят? Чупат го. Много пълнеж има тук. Аз лично не обичам толкова пълнеж и харесвам ето този. Сега специално заради вас ще се награда